Иван, квартал Исток, Вршец! Гърция ги знае. Всички ги знаят. От Вршец тръгват квартал Исток, събират хора, редят ги точно. Гърция чака, бригадата идва, 1 месец и половина, няма спирка. Работят здраво, без почивка, всеки ден пари, няма почивка. Който е с тях, знае играта, при тях се печели, това е работата. Ако това се скекинане, Истокито няма, Зевун Козмо, Ола Соста, и елада перимени, юмада втани, енами си мина, веста матане. До Левун склира, хориск се кураси, кафе мера хрима, хорис павси. Опюсине мазитус, ксерито пехниди, мазитус кердизис. Авторинето стилтус. Всички говорят, всички завиждат, но тяхната бригада всички я вижда. Много се пробват, много играят, Но Миладинка и Иван всички ги знаят. Най-силни са, няма съмнение, тяхното име е вече движение. който е с тях Винаги печели, другите само отстрани ги гледат смели. Оли Милане, Оли Зилево, на Латино мадато соли ти влево. Полидо ги мазун, Поли Пезум, ма Миладинка ке Иван. Оли Тусерун, И не и пјовинати, Хори сам фиволија, то ономато си не питихија. опјосине мазитус, Пада кердизи, и алја плакитане ке Зилевун мази. други събират, други се мъчат, но до тях нивото не могат да хванат. Ред, организация, Всичко е точно, при тях работата върви мощно. завист голяма, гледат отстрани, Но не могат да стигнат техните пари. името им вече се носи навсякъде. Който ги знае, знае как става всичко. Ali mazevun, ali prospacun, ma de borun, to e pipedo na pjasu. Органосителя, Ола соста, мазито си доля, пайдината, мегализиля, китане апомакрија. ма вефтанун тади кату злевта. Тономату сакугете парду, опјостус цери. Ксери, то поске то яти. Всички говорят, всички завиждат, но тяхната бригада Всички ја виждам, много се пробват, много но играят. Миладинка и Иван Всички ги знаят. най-силни са, Няма съмнение, тяхното име е вече движение. който е с тях Винаги печели, другите само отстрани ги гледат смели. Оли Милане, Оли Зилево, Алати номадато соли ти влепо, Полидо ги мазун, Поли Пезум, ма Миладинка ке Иван. Оли Тусерун, И не е пјодинати, Хори сам фиволија, тономато си не питихија. опјосине мазитус, пада кердизи. И алја плакитана ке Зилевун мази. От Вршец, квартал Исток, До Гърция правят трети поток. Миладинка и Иван, това е класа. При тях бригадата винаги е маса.